Натали Пашева. Добър вечер. Добър вечер. В такава операционна е направена биопсия на пациент, носител на вируса на ХИВ. Лекарите разбират за това случайно, защото младият мъж е отрекал да има заболявания. Защо медиците ни са изложени на риск заради тест, който струва 99 стотинки? Вижте. Преди 2 седмици професор Чалъков приема на преглед мъж заради тумор на главата. Пациентът твърди, че няма други заболявания, но докторите се усъмняват. Обаждат се там, където трябва и намират в регистъра, че този човек е регистриран като вирусоносител 2006 година. Оказва се, че това не е първият такъв случай в практиката на лекарите от ИСУЛ. Колега лекар, едно от една от големите болници на София, болен от СПИН и той също скри. Лекарите са категорични, че не биха отказали преглед на болен от СПИН пациент. И да сме информирани, съответно да вземем съответните предпазни мерки. Регистрираните болни от ХИВ са 2190 души, но реалният им брой вероятно е тройно повече или 1 на 1000 пациенти. Срещу 99 стотинки и между 10 и 15 минути пациентът може да разбере дали е носител на ХИВ. Тестовете с люнка са по-скъпи – 25 лева. В болниците обаче няма пари дори и за най-евтините. Някъде по аптеките ги продават, но е хубаво да ги има, нали, в болничните заведения. Нашите медици искат да работят като колегите си в Европа. Болните се тестуват за всички рискови заболявания, особено в клиниките с хирургична насоченост. Министърът на здравеопазването Петър Москов е разпоредил на юристите на Министерството да проучат възможностите и практиките за задължителни бързи тестове, а до тогава работата на лекарите остава хазарт. При нас руската рулетка е с 4 патрона и само 2 са свободни, защото има хепатит, има туберкулоза, сифилис, има и СПИН. Медицинският екип, извършил биопсията, в момента се изследва. Исканията на лекарите от ИСУЛ са съвсем конкретни. В закона да се запише, че всички болни, постъпващи по спешност или планово, трябва да се тестват за най-опасните вируси. Натали Пашева за най-новото искане на лекарите. Болница приема пациенти го лекува без да знаят, че е ХИВ позитивен. Лекарите разбират случайно за заболяването. Какъв риск носи това и защо здравните заведения не разполагат с тестове за СПИН? Натали Пашева с подробностите на живо. Добро утро, Натали. Добро утро от ИСУЛ. Следващата история, която ще ви разкажем, самите лекари определят като руска рулетка. Преди 2 седмици на преглед идва пациент в онкологичното отделение. На въпроса има ли някакви заболявания, пациентът отговаря отрицателно. Насрочена е биопсия и тогава, забележете, съвсем случайно лекарите разбират, че той е болен от СПИН. Има ли опасност за тях самите и какви рискове крие работата с такива пациенти? Случва ли се често? Сега от лекарите. Добро утро! Добро утро! Първо с няколко думи искам да кажа за клиниката. Това е най-старата клиника в България, а също така и най-голямата клиника по оториноларингология. Имате много пациенти, които... Да, личният състав, лекарите, освен че денонощно работят в операционната и в клиниката, обслужват и спешния сектор към болницата. Нека и разкажем конкретно за случая. Като това е работа в изключително екстремни условия, на ръба на физическите и психическите възможности на лекарите. И ние се нуждаем от повече работни места, повече лекари. Нека разкажем конкретно. Моля ви, заповядайте, доктор Чалъков. Тази спешност, за която казах, не ни позволява да изследваме всички болни с традиционните методи. Нека кажем как така случайно разбрахте. Какво се случи? Нека професор Чалъков разкаже за конкретния случай. Шефа на клиниката, доцент Тодоров, аз съм шеф на отделението, в което се случи тази работа, правилно казва. 100 годишна клиника, ние сме пирогов за цялата страна. Спешността на цялата страна по оториноларингология е тук. Става дума за млад човек от София, който 2 пъти преди това амбулаторно идва при мен на преглед, установи голям тумор в епифарингса, това е пространството зад носа на базата на черепа, прати го на скенер и след като се установи, че има голям тумор, трябваше да се вземе биопсия. Биопсията определя резултата от нея, по-нататъчното поведение при този болен. Взехме биопсия и на следващия ден, в деня на взимането на биопсията, поради това, че докторите тук са достатъчно опитни и интелигентни, се усъмняват чрез поведението на този болен,
обаждат се там, където трябва и намират в регистъра, че този човек е регистриран като вирусоносител 2006 година, 9 години. Следващия ден минах визитация и го попитах пред всички: ти защо не казваш, че си болен, си вирусоносител? Отговорът му беше: извинявайте, сбърках. Преди това е отрекал. Вие сте го питали за заболяване. Разбира се, ние питаме всички болни. Това е рефлекс на всеки болен, на всеки лекар, на всяка медицинска сестра и така. Разбира се. Има ли реална опасност за вас самите при работа с... Естествено, че има. Тук става дума за вируси и много ще моля тук, нека професор Тодор Кантарджиев, който завежда микросвета, вируси и бактерии в България, да обясни по-подробно нещата, но никой няма средство срещу вирусите. Над 9000 души лекари в света, само лекари са починали, въпреки че са били добре защитени, когато са се занимавали с такива болни. Първият такъв случай ли е това при вас? Не, това не е първия случай. Такъв случай имаше и то от колега лекар, една от големите болници на София, болен от СПИН, който дойде със същия тумор, вече развил заболяването. Предполагаме, че той също го развива и той също скри. И той не ви каза? Той не ни каза също. Имали сме и други пациент от Македония, от Скопия, който първата им работа на хората беше да кажат да. Друга млада жена от София също каза, без никой да я пита: искам да знаете, че съм вирусоносител, аз и брат ми. Имаме такива болни, но имаме 2 случая, за които не са ни казали. Но колко са тези, които не са ни казали? А и самите те знаят ли? Никой не знае. Как така нямате бързи тестове за СПИН? Раздават Бързите тестове е един пиар в дена на Фреди Меркюри. Раздават се по улицата. Сина ми 3-4 пъти вика: тате, съм си правил. Тези тестове не са скъпи, дават резултата на 10-та минута. При нас това нещо го няма. Защо? Ами, питали сме много пъти защо. Отговорът е тривиален. Няма пари. Питал съм министри, питал съм депутати, питал съм всички. И затова нека всичките тези хора, които слушат сега, да не си правят пиар на наш гръб. Провежда се здравна реформа. С едно изречение в Закона за лечебните заведения. Те знаят къде. Всички болни, постъпващи по спешност или планово в болниците, трябва да бъдат тестувани за особено опасните инфекции. Това е едно изречение. Какво ще предприемете вие? Все пак това застрашава и вашия живот. Ще ви кажа какво ще предприемем. Преди 3 седмици всички тези хора, дето ги виждате, им се прави манту. Имаме колега от туберкулоза, хванала е естествено тука остра туберкулоза в изключително тежко състояние. Сега всичките ние сме с манту. Изследват ни. 3 души от нас са на лечение противотуберкулозно в резултат на мантуто. Нашето е много лесно да го направим. Ние можем, нали, да кажем от тук нататък. Ние го казваме на държавата съвсем сериозно. Нали? Тези млади хора, дето ги виждате, колегите, с единия крак са на терминал 2. Искаме да останат тук, защото са подготвени и кадърни хора. Искаме да останат тук. Значи държавата трябва да направи така. Лесно можем да кажем на болните, но не можем да го кажем на спешно болните, разбирате ли? Те, дето ги карат в сопор, в кома и така нататък. А това са по 7, 8 до 10 души през зимата на 24 часа. Нали? Трябва да имаме теста, тръбичката, втората чертичка на 10-та минута и имаме резултат, поне за СПИН. Колко струва все пак един такъв тест? Скъп ли? Ама чакайте малко, ние не сме икономисти. Нека тези 2500 души лекари и здравната каса яде да отговоря. Знам, че не е скъп, но колко точно струва, не мога да ви кажа. Ефтин е. И знаете ли колко е? Много по-ефтин в милиони пъти от живота, на който иде един от нас. Толкова струва. Нали? Съгласна ли сте? Колко такива случаи имате за хора, които... 10 случаи, които ние знаем. Нали? 3, при които не са казали, другите са казали. Но ние играеме на руска рулетка. Не знаете какво е руска рулетка? Но в патрона, в барабана има 1 патрон. А при нас руската рулетка е с 4 патрона. И само 2 са свободни. Защото има хепатит, има туберкулоза, с най-много туберкулоза България от съществуването и като държава до сега. Има сифилис, има и СПИН. Нали? Ние не искаме да играеме на руска рулетка и това няма. Нека добре да го чуете. И когато гласува това нещо в закона, дори и депутата, който гласува въздържал се, ще е престъпник. Благодаря ви. Благодаря ви за това включване. Наистина една пократителна и фрапираща история на лекарите от ИСУЛ.
Благодарим на Натали Пашева, дано наистина се подобрят условията на работа на българските лекари, да няма опасности за тях, разбира се, и за пациентите.